5, 4, 3, 2, 1. You will burn! Right. Arrange. A dead man to fall for. Yeah. Не вторит он. До стены на процент. Блин, 5-5. Бэтмен. Как ты лянул, дрэн? Тебе что убьет, то сучишь. Не успел раскрыть. Так, трое мы еще не зубать. You may have withstood the flame, but you will not withstand my fury. Stand and die. Так, собственно, откуда двигаться? Жоп, жоп, Макс. Два, три, ребят. Трен Сапрунес, вот даже три найт три варианта. Где он тебе больше? Эля Мора, да? Попрощай. Это продукт. Так. Сейфси. Эля Мора, убери сейчас движемся с крыши. Лето. Добрый день. Клеру я ура. Да. Там. Прошу, выходи. Хуже. Хуже, где будет база, а мы все спикал последовательно. Маркс вообще контр. Друид, Флэр, да? Крепнилась против спуста. Нем. Угу. Задрот позад прямо. Давай, да, сам. Просто меняем блинка. Нет, так. Рай. Я по репер. Фаз бот имат ко флеер на рейнджовете. Мелетата и плейти. И ако гърба. Окей.
Person set. Пробваме пускаме там да ти ке... Зеро дърс. Зим. Давай. Финта е уст. Защо ги? Тия няма да ми давай. Бина е труп. Брадо. Следващия път. Окей. Okay. Айде ти има дат ти е хладаме. Трябва не да ги припите нещо. Пускаме им дат ти ке. Тактика след две и ако перкос по първи. Давай готово. Бутнете ги още веднъж. Гарай. Два пъти танки, ауе. Е, са на изгрива на джим. Бутайте, бутай. Ауе ще имат. Може ли да се спрете да говорите 5 човека? Изпълнете от другата страна, Сла. Thank you. На последната да пускам. Рейнджовете. Елате на Лунаса. Рейс. Той написа ми опалата, че му замръзнала играта. Му замръзнала играта. На Луна. По-далече, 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 още по-далече. Нямаме резбе 3 минути. Диспел. Е, сега си 4 секунди. Имам бутане. Добре, готови ли сте? Аз грип. Бути. Бути, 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 бути. Карен кадвате. Ето, този грип. Не тактика съм бе, ето какво е този. Танк. Старай се. Е, някой ето дет най-тето моли. Ир го вземе соло това. Джимо? Аз. Аз ще взема. Добре. След това си соло. Иначе ти. Да бе, да се го взема. Другото го взема също. На луна. Джимо ще и мазгрип. Малко по към... Давай тази. Малко по към диамант. Малко по към лилаво. Пошу го. Персо, дай зер. Диспелете ги бързо. Имам бутане. Спокойно играйте само. Имам бутане. Имам минути и 20 до наречи, не се предсимете. Деймаре, какво правиш бе човек? Така да отивам да грипна някакъв ад. Е, този трябва да грипнем. Бързо. Бързо. Фокус. Тактика след пета, ако перкот купа. Имам бутане. Танк. Химера, имаш ли йоп? Спел. След това... Да ги бутна да рай. Не, не, така, ще има два. Спокойно ли? Бутна ги. Първа. Пускам ви лич. Ще има два някак спозвам. Рейнджове е на позиция. Пърсвам от сета, рейнджовете. Рай. Пърсвам от сета. Изи. Отзад зад адовете. Отзад зад адовете. Кръща адовете, пословната. Ама грипам нищо повече, никога го се зърка. Зърк, боса, нищо повече не грипам. Дръжте перко. Имам бутане. Браво. Грипнете ли всеки случай? Няма да грипам нищо. Изи бос! Изи! Изи! Изи бос! Изи! Не мреме! Браво! Те ме, че ме убив по най-гадния начин. Човек, аз бях на моя човек, ти тичаш към мене.